Някой от скрип и ще те направя ръчив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата. Ще те бия в гарената, ела на арената, да ти случа системата. Така, здравейте всички от Xbox 7. Само си ям баничката. Много вкусна. Аз съм Дърм Дейпс 1. И Age of Empires е това играта. Age of Empires 3. Това е една от първите игри, които някога съм играл. Пък вие каквото ще те казвате. Наистина, в смисъл не тази версия, не тройката, но двойката е една от първите, които съм играл на компютър. И ми стана любима игра, като бях малък. А после като разбрах и за тройката, се разбих да игра. Така, избрал съм си да игра от руснаците. Нека цъкам на... Е това, никога не съм знал как се изговаря. Скирниш. Все едно. И започвам отново. Града съм си го направил в София. Главния. Веном, разбира се, ми се казва. Тук може да си изберете, нали, нов град, но това не ми трябва за сега. Може да си изберете картички, ако имате достатъчно XP, ето вижте. Но аз нямам никаква XP, защото още не съм я пуснал, смисъл. Тук преди малко инсталирах и чакам шпаците да се инсталира и да цъкаме мултиплеер. Да, аз зацъкате мултиплеер, ползвайте тънгъл, хамач или там, зависи, избирате си, няма значение според мене. И цъкате от тук и update game. И само си апдейтвате, ще ви излезе от играта и сте готови. В смисъл да сте с най-новата версия, коя играете, да няма бъгове. Така, нека сега започнем. Не знам колко ще дълъг клипа, набързо ще покажа играта. Нека цъкнем play. И ще изберем 4, аре, не, 4, ще играем 5, защото не съм играл от много време, ще тура от моя отбор 3-ма. Друг отбор 2-ма ще сложа. Значи искам да играем срещу... тук срещу Тофес, мазния. Тук искаме срещу тази кралица да го е... Нали знаете какво да я направим? Куин Изабела изглежда готина, не? Хенри Навигатора. И разбира се, великият Наполеон. Няма как. Наполеон и Хенри Навигатора са от нас. Да, ето пише, когато си избирате, ето пише ви с кои са ви най-добрите, виж. Best units, пише Grenadier, градинар, не знам, и Cavalry Archer. Cavalry Archer е много добро нещо, затова игра с руснаците. Избираме на Fast. Тук избирате трудността, примерно Easy, нека изберем. Ако искате да се развивате, избирате от тук. Нека ще се пусна от номат от най-новото. И сега от тук може да... Оп, само че откъде беше... Да, ето тук си избирате на кой мап да играете. Имаше един много добър, Амазония е много добър. На него ще играем, айде. Сега заради. Але. Сега ще обясня основните неща. Значи тук хубавото на тези руснаци, че може да се изберете къде ви е точно таунхола. Вижте, примерно тук цъкате, оп. И го строите тук. Това се построява автоматично. А на другите вижте, че им пуска таунхола да го... Не, всъщност само на някой им го пуска автоматично. Вижте, че на испанците. Не, това от началото, да. Моя грешка, извинявам се много. Това тук ви е клечката. Хайде, нека гледаш, куп си говоря. Тук сте експорни нещо, това мога преместите по-настрани леко, за да си седи там винаги свето, ето вижте. Има лек бък с това. В момента ви го показвам. Но не го използвайте много. Не е много интересно с него. Само ви го показвам да си знаете, ето вижте. Е така експорвам мапа, вижте напред колко много експорнах. Но така може цели си го експорнете. Сега нека, след като сме построили таунхола, имаме гадни селандури, буквално. Пускаме ги да бачкат в това. Пускаме ги за дърва. Който от вас е играл Warcraft развитие, ще се ориентира много бързо към играта. Тук му пуснем три такива. Това е моят главен, той нищо не прави почти. Не знам демидж дали бие въобще. Може да бие. Kill XP. Добре. Сега. Тук гледайте нашите, много не ги закачите с глупости. Само ги оставете. Сетнете си, къде беше, от тук ли беше Gerard Point, ето тук. Така, тук съм и, оп, без искам цъкна бутон. Ще иска да ви покажа
с кое да си чатите, обаче то с това ми беше... Не с кое, с кое да си искате материали, но това ми беше за записването. Цъкате на ментъра. Дали с обикновен ще стане, не съм сигурен. Аз стана и с него, значи съм се прецакал. Ето тук може да изпращате фуд на другите, да ги карат какво да стоят и такива неща. Да им казвате къде се фокусирате така. Сега нека бързо... Приказ будет сделано, сделаю. Добре. Маркет не ни трябва. Това е къщичка за население. Строител. Вижте, че тук имате максимум население. Готово. Будет сделано. Добре, е, ей, да ви се не видя меките кретени. Аз и кам ще ви намаля. Е така. Е така намалявам шивания звук, защото... А, така. Добре, са... Това още не мога построиме. Но ето, къщичката построихме, вече има повече население, както виждате. Можете стена да си построите, където така, примерно, как си искате, но не строите, защото в тази ера няма никакъв смисъл да строите стена. Чакай сега, какво ни трябваше? Маркет. Чакаме сега тук още такива ще пуснем, значи ще пуснем един за злато още. Въпросът ми беше как си искаше... А да, ето тук можете да си вземете някои неща, като съберете достатъчно XP. Виждате, че вече сме левел 1. Колко още ни остаже за левел 2, не знам. Тото си пише даже. Да, ето тук нека, нека си поискаме примерно такъв. Не, не. Това ще ни свърши работа и това за храна, нека го викнем. Тези картички са много добри според мен. Вижте, затова ви трябва да се апгрейднете към другия левел, ви трябва да храна, така че... Пратете и за храна изроди, само секунда. Да, тук има такива за убиване. Ти от нашите ли са? Да, от нашите са. Пратете да има такива изроди за храна, защото... Тя е просто задължителна, не може без храна. Добре, това иска 100, вече мога построим, обаче маркета въобще не ни трябва. Трябва ни мил. Мил ни трябва. И... Кое беше другото? И плантация, обаче тя по-нататък. Айде... Това беше за безкрайно... Да. Безкрайно голд. А това е за безкрайно... такова храна. Добре вече, опа, не, това не, това обърках, грешка. Още имаме. Още лугото трябва да се върнат. Нашите, чекайте да партим тази кучка да събира тука. Ето вижте какво имаме. Имаме доставка от Англия. Не, шугам се, не от Англия. От Русия. Вижте като сега, като тази ги вземе всичките, вижте колко бързо се взима храната. Ето вижте. Това дава 300, ако не се лъжа. И е много добро. Вижте колко бързо дигнахме първи лево и вече имаме картички. Опа, леко почне да ми цепи. Опа! Връщам се малко до правага. Окей, лага би трябвало да се фиксна. Дано. Да, здрав, правилно. Ама ще видиш ти, ей! Леле! Не мокват тия тъпи руснаци, ей! Е така. Добре. Аре. Не че имам нещо против руснаците, да, но... Много тъпо се обизмисли такава е. За какво ми е руския е? Верно, че такова, обаче... Да, същата една страна е яко, защото на такъв език говорят къвто си трябва. Е добре. Ето го построяваме това. И вече имаме безкрайен източник на храна. Пращаме и тази да помага. Като пращате повече хора да помагат, вижте, че много по-бързо се строи. Има една ултимейт изграда, обаче тя мисля, че беше на двойката, тук не знам дали има. Мисля, че има. Това ли беше? Добре. Дигнах левел 2. Сега тук ще събираме фуд, нека викнем още хора, защото ще ни трябва задължително. Здравствуйте. Приказ, що? Е хубаво, прекрасно, Марси върши работа. Здравствуйте. Здравствуйте, здрасти. Аре бе. Не ми стига никъде луда, трябват ми още работници. След това мрали по...
rally point-а тук. Или gather point-а. Правя секс ли каза та? Що му казваш, че правиш секс? Що му казваш? Мен какво ме игра? Прави си секс, не ме спираш. О, прекрасно, да. Тук вижте, че не е като на Warcraft, може да си строите баш къде си искате. Е, буквално, ето, примерно, тук му построите малко по-назад, ето вижте. Тук пиксел по пиксел мога построите. О, пак почва нещо от цепи. Много гадно е. Здравствуй, да. Будет сделано. О, гае! Те се фиксне този тъплак, много гадно. Пускам още такива да работят по това. След малко почваме войниците да ги правим. Точно сега може да направим тия Black и другите. Док даже може да си направим. Док, знаете за какво ще ни е. Той ни е задължителен дока, ако искаме да сме живи. Искаме да ги нападаме другите, но аз няма на това да го правя много дълго клип, че само ще ви покажа основните неща, как се строят, как се апгрейдват. Нека само да ми дойде фулда. Ще викна още хора. По началото са ви трябва доста жители. О, трети лево вече. Дигнахме и мода да викнем още храна, но ни трябва. Също ни трябва, се замисля. Викаме. Виждате, че имате безкрайно такова завикане на храна, така че... Не се притеснявайте. Тук имаме много голд, само че как... От тук някъде се искаше. Мисля, дали от тук можеха да ми пратя да виме? Send food. Да, дадаха ми. Ето, мерси много. Мерси много, момчета. Ева ви пра. Дадахте ми. Е, сега вече се апгрейдваме на... Сега тук може да си изберете кой да ви е главния. Това, като го апгрейдите, ви пише какво ви дава. Значи, то ще ни трябва, защото ще ни даде 2 сетлера. Ама нас не ни трябва... такова. Значи гледайте са фо. Тук пращаме, тази мина свърши ви. Мани, колко много ще пра, хора ще прата на мината. Те не ми трябва толкова много хора, така че ще взема доста от тях. Сво тук взимаме. Имам прекалено много злото, което не ми трябва. Колониал Ейдж. Ние на кое ейдж ми са? Шин кое ейдж ме, само да се вгреднеме. Това мисля, че е много напред той май. Но... Не, не е много напред май. Кое? Кое ейдж ми ние са? Fortress Ейдж. След това са... Откъде се проверяш кое ейдж ми е... Таун Сентър. Не спомням как се виждаш кой ейдж ме. От тук мога пусти такива, обаче тия ги пустите само в най-спешните случаи. Тия не са толкова силни, колкото да ви предпазат това са направени. Значи само направите едно такова, защото че ни трябва. Елате да ви покажа. Ето тук си строите къде беше трейдинг пост. Трейдинг пост, как се казваш? Сега ще видим къде беше точно. Не си спомням, от много време не съм го играл това. Да, ето, значи ето тук си го строите това. Завземате го. Те ботовете едва ли могат да завземат тия. Така че може вие да им ги завземете всичките, но не дайте смисъл, нека си ги имат. За какво е? Но ако искате по-бързо се развите, да. А, да, ето. О, то отгоре пишело. О, боже, отгоре пишело. Коя ера сме? Как не можах да забележа? Приказ будет сделан. И прикяда, аре бързо, бе. И ще ти се не види. Как ме дразните с това мяко говорене вие. О, имаме вече много ресурси, мога директно да апгрейднеме. Охо, апгрейдваме. Сетлари. Не, сега май сетлара са прекалено много. Пет етия такива са добри, окей. Сега нека пратим. Приказ? Ще ми трябва още една вече да ти помага, моето момиче. Това турчин. Събери тук злато. Атакуй! Ай го пребити това. О, то ще ги избия, бе. То верно ще ги избия, бе.
Що го нападнах въобще? Е, тази жената лесно умре, но то не се предава негъра, гледа. Бой! Бой до край! Бой! А, така, XP дигнахме. А, така, ей, смешка. Смешка са смешките. Тя прат още хора за такова. Здравствуйте! Добре. На мен мазонката ми кеф, защото вижте колко много мини има. За развитие, така че... О, лаг, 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 пак трябва паузирам! Окей. Okay. Построим още някои такива. Построим това. О, плантация. Ето, дами господа, ето това е истината. Само че не трябваше да пращам тая, ама както кара. Както и да. Ето ги тия са изроди и половина. Само че има повари от тях. Тия не са най-силните, но са изроди. А ето го сега това, вижте за коста въпрос. Това като мина през него и ви дават XP. Това е добро, защото мога да си дават XP така да дигате по-бързо лево по времени. Разстои 3 XP не е малко. Но апгрейднете го веднъж и ще ви покажа какво правите. Ем ще върви по-бързо, но сега ги пратим тук тия тапаци. Това тук, опа, нещо тук го за... Тук ще си направим пристанище, окей. Да, апгрейднете го веднъж, само се апгрейдне по-бързо и ще ви покажа какво правите. Стият са тука, нека само съберат мината и ще ви покажа какво се прави. Тук има доста хора на плантацията, това е добре. Пращам тия, тук работят по това, да ще си работи тука, окей. Че ще трябва да взема една от тия да работят по това. Окей, сега да довърши си къщичката, моето момиче. И че имаме къщички. Те не правят нищо къщиките, но ви дават повече население. Което е едно от най-важните неща в играта, все пак. Сега гледайте какво строите. Строите баракс. Тоест блокхаузен, но то си е баракс. Сега като го довършим това, няма да пускам повече такива изроди. Четвърти лево, оу, трябва ни 2000 фут за четвърти лево. Така че ще ги остатия да си работят. Вижте, че армията ми не е много голяма. То не е важно армията да ви да е голяма. Като цяло важно да имате най-силните си. Той ви пише, както казах, кои са ви най-силните. Тина, то не е сирен, то не е сирен, то не е много силен. Трябва да си апгрейдате тия, които си трябват. Ето след това тук го апгрейдваме. Самия Blackhouse. През това време строиме... какво беше са? Е, това виж, че беше добро. Да. Само ги построим по-бързо тия. По-добре. Добре, апгрейдна се това и сега вижте. Избирате се какво да ви дава. Примерно нас си трябва дърво. Избираме дърво. И като сме го избрали, то сега тук ще го избира. Ей, он го е завладял. Това значи сега то ще му завладее това. Що ме си го ползва, аз ще му го ползвам, бе. Верно ли е, циганин? На къв ми се прави са? Тамо, но тиям да му го за... нищо. Ей, че го вземете такива трите, взимате, слагате си фул, такова и не имате, имате безкрайно такива, постоянно като мине баракчика и такова. Та това е един, ако го апгрейдне, ви го апгрейдва на всичките, така че. Ако играете с истински хора, мога да се разбирате как да си апгрейдите. То тук ми нападна мината, ей! Натява майката, бе! Какви ресурси имат, я да поискам нещо от тях. Значи това най-якото си поискате някакви ресурси, примерно трени, храна. Бам, да, храни. Но разбира се, вие мога да им давате, де? А да ми давате, викам. Такива ни трябват. Такива ни трябват. Кавалери арчери са много добри, по-ше ги. Е, тия и тия са най-добрите. Пускаме две такива и едно форт слагаме. Сега ще видите за какво става въпрос. Е, такива мога ни послуждае. Ма нямам достатъчно популация. А не, нямам достатъчно шипмент за. Добре. Сега избираме Gerard Point-а вече, ето тук да им бъде. Ето ги нашите хора. Тия са уникални имби, дами господа. Ето тоя, само го апгрейдвате веднъж. Да разберем къде е жената около него. Сега ще построим един стейбл също, за да мога да си имаме. Просто гледайте сега за какво става въпрос.
Тия са уникални имби. Готов. Какво? Какво стана, бе? А, тия избиха моите такива. Животни. Гледай ги, идват ми тука да ми убиват животните. Ева е тъпото. Адски тъпо е с ботове. Особено кога ви крадат от нещата. Това е голямото тия според мен. Тия са бавни, обаче са големи имби. Къща, добре, къща. Щом кажеш къща, няма те нападам тогава. Не ми ли спратихте всичко вече, трябва да сте ми спратили. Приказ? Сделаю. Ето бе, това. Сделаю. Аре. Да. Започва да лагам. Нека бързо само ми покажа и приключвам клипа. Това е много добро. Карате си го в друга страна. Правильно. В другата земя, от другата страна. Само секунда. Карате го от другата страна и такова. И сега ще построи една глупост, ето почти. В смисъл, пуска ви най-добрите войници оттам. А сега ви покажа още едно нещо. Само. А за отидете от друга страна, на това ви трябва док. Той се строи като го доближите близо до, на добро място. До плажа, принципно такива места се намират. Малко жалко. А, ето е тук. Ето така трябва да направим разстояние. Ето. И го строите, просто там спускате кораби, от тях ги слагате вътре в игра. Ще и това като мен, като мене, го сигурно, като цяло.